да четеш, можеш ли? Числата на български език, знаеш ли? Ей, какво? Това виж какво пише. Боркан, смет, вътре мед продават. Чели гледат. Абе, аз ли мечване? Чакай, къде ти? Тук не те ли мериш на вчели? Усещаш? Следващия. Ко вика тус? Следващия каза. Добре. Не сме ги. Вие за какво чакате? Ко? За там чакаме, бе. Айде влизайте ли, да нямаме цял ден. Tu sada ще ти стана. Сядай. Ти нещо има ли ти на тебе, че легна? Как да ми няма, бе? Не ми ли гледаш какво става, бе? Как много съм голям болен, бе, батко. И от какво се оплакваш? Сега ще ти казвам. От няколко дни всичките ми стави са отключени. Краката ми отлепват и главата ми отива на една страна. Така, бе. Сега чакай малко да си потърся аз картона. Той го няма, бе. Къде ти е картона? Аз го върнах. Къде си го върнал? Тук го няма. Не тук, бе. На хартията, дето вторични сървини върнах. Както и да е. Ти някакви стари заболявания нямаш ли, имаш ли? Нали миналата година идвахме тука и ти ми викаш отлепване на мозъка има. Какво съм ти казал? Сега аз не помня как точно ти ми го каза, обаче съм с 2 мозъчни нарушения.